Звуковата терапия с Розалина Касабова представлява система от обучителни практики, разработени въз основа на съвременни вокални техники, древни даоистки и йогийски практики, опитности в областта на звуковите резонансни взаимодействия. Индивидуалните и групови практики дават възможност да се опознае собствения глас и разкриването на мистериозната му вибрационна сила. Това ще помогне на всеки един да се свържи с всички страни на собствената си същност – духовна, ментална, емоционална и физическа. Целта на обучителните практики е незабавно всеки да почувства ползите и отчетливите резултати в ежедневния живот, да открие забележителния лекуващ капацитет на собствения си глас, да подобри здравето и добруването си чрез трансформиращата сила на звука. Практиките включват разкриване ролята и значението на звука, опознаване живота на звуковото тяло, тониране и гласоводене, техники за вибрационно повлияване чрез звук, опознаване на вътрешния глас, практикуване на видове дихателни упражнения, практикуване контрол над гласа, практикуване на звуково тониране и медитация, диафрагмено дишане, практикуване на групов резонанс и взаимодействие, генериране на физически магнетизъм. Подарете си тази прекрасна възможност, чрез която ще откриете спонтанни и високоефективни начини да изразите себе си с истинска сила и свобода.